Тази сутрин искам да се занимаем с въпроса: Рождество Христово беше планирано или просто стана случайно? Една идея, която Бог така от някъде му дойде да осъществи, или това е нещо много по-различно? Рождество Христово понякога ни звучи малко като дори от тези теории за конспирациите. Защото когато четем Стария Завет, има тук и там някакви такива неща, които говорят за това, че нещо много специално ще се случи. Но истината е забулена. Но това е идеята, която всъщност Писанието ни представя. Че това е Божият план. Не е просто идея, която така някакси във времето е хрумнала на Бога и Той е казал: чудесна идея, дай да я осъществим. Това не е случайност. Христовото рождение е детайлно, последователно изпълнение на това, което Бог е планирал. Още по-интересното за нас е, че Писанието ни представя това като предвечен план. Самата дума ни е много трудно дори да я осъзнаем, да я разберем. Какво означава това предвечен? Ние винаги живеем във времето и пространството. За нас винаги има начало и край. Докато Бог е извън времето. За Него няма време. Той е вечен. А апостолът ни казва, че това е предвечен план. Като че ли в самата дума има някакво такова противоречие. Защото на човешки език дори това не може да бъде обяснено по по-прост начин, да го кажа. Ето това са думите, които четахме в посланието към Ефесяните, 3 глава. Казва в 11 стих: според предвечното намерение, което Той осъществи в Христа Исуса, нашият Господ. Предвечното намерение. Тоест, преди да има свят, преди да съществува каквото и да е, Бог има намерение, има план. Бог е планирал това преди да има време, още в вечността. Преди да осъществи сътворението, всъщност, може би, дори самото сътворение е част от този предвечен план, който Той осъществява. Апостолът открехва завесата на времето за нас, за да можем да видим това, което Бог е планирал преди още нищо да съществува. Той ни запознава с взаимоотношенията вътре в самата Троица. Отношенията между Бог Син, Бог Отец и Святият Дух. Писанието ни разкрива, че във вечността, и това пак е нещо, което моят поне ум не може да схване. Какво означава това? Хем няма време, обаче понякога там това се е случило и е вечно. Бог е сключил завет между... Това е заветни взаимоотношения, които определят взаимоотношенията вътре в Троицата. Това е нещо, което е много трудно за нас да разберем. Но за това говори авторът на посланието към евреите. Ако искате, отворете заедно с мен там. Посланието към евреите, последната глава, 13-та глава. В 20 стих той казва така: а Бог на мира, който чрез кръвта на единния вечен завет е въздигнал от мъртвите великия пастир на овцете, нашият Господ Исус.
чрез кръвта на единния вечен завет. Преди да съществува времето, преди сътворението, между лицата на Тройцата е сключен този завет. Самото им съществуване, много внимавам да не изпадна в ерес, защото Тройцата, това е нещо много сложно, трудно да го разберем. Но има завет, договор между лицата, че Отец ще изпрати Сина, който ще се въплати, ще стане част от творението, ще даде живота си, ще го предаде тялото си на смърт и на третия ден Святия Дух ще го възкреси. Точно това са думите. Който чрез кръвта на единния вечен завет е въздигнал от мъртвите великия пастир на овцете, нашият Господ Исус. Всичко това е записано някакси, запечатано. Това е завет чрез кръвта на Господ Исус Христос, който е станал преди началото на всичко. Това е вечен завет, което означава, че е непроменим завет. Нищо в бъдещето, във времето, в пространството не може да накара Бог да промени своят завет. Нищо не може да попречи на суверенния Бог да го изпълни. Цялата история, следващата неделя се надявам да можем да я проследим заедно, е стъпка по стъпка изпълнение на Божия план. Нещо повече. Това е завет между лицата на Тройцата. Какво означава това? Това означава, че ако този завет между лицата на Тройцата не е изпълнен, не се изпълни, тогава равновесието, хармонията, единството в Тройцата е нарушено. Бог няма да е същият. Нещо тотално ще се случи. Ние дори не можем да си го представим. Но понеже между Тройцата съществува вечна, неразривна връзка, обусловена именно от този завет на любов, този завет няма да се провали. Всяко едно от лицата на Тройцата е посветено за изпълнението на този завет. Той ще се случи. Тази истина ни представи и апостол Петър. Отворете заедно с мен в първото послание на Петър. Първата глава. 20 стих до 25 казва така. Говорейки за Христос. Казва, който наистина беше предопределен преди създанието на света. Отново се връщаме там. Днес сме извън времето малко. Преди създанието на света. Всичко е подредено. Картината е ясна. Планът е известен. Но той е тайна. Точно за това говори и апостол Павел в текста, който прочетахме. Да мога да проглася тайната, която от векове е била скрита у Бога, но стана сега известна на нас. Какво невероятно нещо! Разбирате ли, ние ще празнуваме Рождество Христово. И това е разкриване на такава вековна, вечна, невероятна тайна. Взаимоотношенията между Троицата. Планът на Бог Отец да изпрати своят възлюблен, единороден син, предопределен преди създанието на света, но се яви в последното време за вас, повярвалите чрез Него в Бога, който го възкреси от мъртвите и му е дал слава, така че вярата и надеждата ви да бъдат в Бога. С други думи, Библията, чрез откровението на апостолите, открехват завесата, за да можем да вникнем
извън времето и пространството и да видим вечният Бог, който има план, който движи всичко, историята, за да осъществи този план. Този пасаж завършва, казва: защото всяка твар е като трева и всичката и слава като цвят от трева. Тревата изсъхва, цветът и окапва, но Словото Божие трае до век. Именно това е вечният Божий план, който се изпълнява в историята и нищо не може да попречи за изпълнението на този предвечен план, който се осъществява в Исус. Това е нещото, което всъщност ние празнуваме на Рождество Христово. Чудото на въплъщението. Предвечният план осъществен. За това говори и апостол Павел в посланието към галатяните. Може да отворите заедно с мен 4 глава. Това беше стихът, който прочетахме в самото начало. Там той казва така в 4 стих: а когато се изпълни времето. Всичко се движи според плана. Идва момент, въпреки че Бог е извън времето, Той определя времето. И всичко се случва според Неговия план. На точно определеното време. Не е ли така? Не подреди ли Бог всичките събития за раждането на Исус? Дори императорът на Римската империя издаде специален указ да има преброяване на цялата Вселена. Защо? Защо точно в този момент? Защото беше част от Божия план. Бог го изпълняваше и нищо в този свят, в цялата Вселена, не можеше да се съпротиви в изпълнението на този план. Когато се изпълни времето, Бог изпрати Сина си, който се роди от жена, роди си и под закона, за да изкупи онези, които бяха под закона, за да получим усиновлението. Всичко е точно, прецизно, определено от вечността. Ние казваме: Бог знае бъдещето. Не, нещо повече. Бог определя бъдещето. Той не вниква в бъдещето, за да види какво ние ще решим, какво ние искаме, какво ние ще направим. Знайки бъдещето, Той знае точно и определя точно какво ще се случи. Бог знае и определя решенията ни, защото Той е нашият Творец. Ние сме Неговите творения. Христос се роди в плът точно на определеното от време Бога. Точно на определеното от време. Бог осъществи своя план. Това означава, че Бог ще осъществи своя план и за теб, и за мен. Апостол Павел пише, че още преди създанието на света, Той има план за нас. Нека да се върнем заедно в посланието към Ефесяните, малко назад, в 1 глава. Третия стих. Благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, който в Христа ни е благословил с всяко духовно благословение в небесни места, като ни е избрал в Него преди създанието на света. Отново, каква невероятна картина. Бог има план за теб, преди ти да съществуваш въобще. Той те е познал, определил кога ще се родиш, какъв ще си, как ще изглеждаш, какви ще бъдат обстоятелствата в твоя живот. И всичко това, защото те обича и те е избрал да познаеш Неговият Син, Господ Исус Христос. И Той има цел. И казва, като ни е избрал в Него преди създанието на света, да бъдем святи и без недостатък
пред Него в любов. Ние ще познаем тази вечна любов и тя ще промени сърцата ни, живота ни, всичко в нас до такава степен, че ще бъдем погълнати от нея. Христос беше този, който се отказа от всичко и взе върху себе си образ на слуга, защото беше именно уверен в тази вечна божествена любов, обусловена от предвечният завет. Затова, когато настъпва и момента да дойде разпятието, когато той трябва да предаде живота си, несигурността, какво има след смъртта, е толкова страшно нещо за толкова много хора. Но за нас, които вярваме в Бога, е абсолютна увереност. В своята първосвещеническа молитва Исус се моли, може да отворите заедно с мене на Евангелието от Йоан, 17 глава. В 4 и 5 стих Исус казва: Аз те прославих на земята, като свърших делото, което ти ми даде да върша. Това, за което Исус беше дошъл, беше завършено. Кулминацията беше неговата смърт. И сега прослави ме, Отче, у себе си със славата, която имах от Тебе преди създанието на света. Колко невероятно! Делото е осъществено, Исус ще бъде предаден и умъртвен според предвечният план, но по силата на същия този завет Исус ще бъде възкресен и тогава ще се възнесе в слава и ще седне отдясно на величието на Бога. Тази молитва Исус се моли и за нас, защото е уверен именно в изхода на всичко, което предстои. В 24 стих той казва така: Отче, желая където съм аз, да бъдат с мен и тези, които си ми дал, за да гледат моята слава, която си ми дал, защото си ме възлюбил преди създанието на света. Каква невероятна картина! Преди създанието на света Бог е възлюбил своят син. Бог е възлюбил и теб, и мен. Рождество Христово е празникът на любовта. Любовта на Бог Отец към Сина, когото изпрати, за да те изкупи. Ако си повярвал в Исус, това е празник и за теб. Бог ти е изявил своята любов. Бог ти е дал своето предвечно обещание, че там, където е Исус, ще бъдеш и ти. Ще гледаш славата на Божия Син. Ще се възхищаваш на тази неописуема, непроменима любов. Тази увереност ни дава и апостол Павел, като ни е предопределил да му бъдем усиновени чрез Исус Христос по благоволението на своята воля. Божията предвечна воля е чрез Исус ние да бъдем част от Божието семейство. Той ще действа във времето и пространството, за да може да те срещне. Божият план е задвижен още преди създанието на този свят. И всичко в този свят се движи според този план. Някой ще каже, това е предвечна конспирация, която обаче действа неумолимо. Защото Бог, поради своят предвечен план, ще води обстоятелствата, дори желанията ти, копнежите ти, търсенията ти вътре в тебе, за да може да те доведе до момента, в който да бъдеш изправен пред своя грях, своя бунт срещу святия Бог. Ще те доведе до признанието, че си грешник, че си се разбунтувал, че си отхвърлил Бога, че си живял така, както ти искаш.
До съзнанието, че всеки един момент Бог може да оттегли благодатта си и ти да пропаднеш в адските огньове. Бог ще те доведе до състоянието, чрез което Святия Дух ще разкрива пред тебе яслата на Христос. Защото именно в Христос е нашата надежда. Той остави небето, за да те покани, да го признаеш като свой Господ и Спасител. Ако чуваш тази покана и не си откликнал към нея, това Рождество е моментът. Смири себе си. Смири себе си пред роденият младенец. Той дойде, за да вземе твоето място на кръста, да понесе Божият гняв вместо теб. Покай се. Търси го. Моли го за милост. Покани го в сърцето си. Предай му живота си. Повярвай, че роденият младенец е Божия син, предопределен от вечността, за да те изкупи и да те направи Божие дете. Апостол Йоан пише, ние четахме в нашия ответен прочит, а на уния, които го приеха, даде право да станат Божии чеда. Сиреч, на тези, които вярват в Неговото име, които се родиха не от кръв, нито от плътско пожелание, нито от мъжко пожелание. Т.е. това не е нещо, което може да бъде човешко дело, но от Бога. Бог е този, който извършва чудото на новорождението в теб чрез своята сила и благодат. Той те е избрал още преди създанието на света. Но днес те кани да повярваш в Неговата любов. Да дойдеш и да се поклониш пред Неговия син, предопределен от вечността да ти донесе спасение. Повярвай в Исус, покай се за греха си, моли за прошка, предай живота си. Каква привилегия е днес за нас да знаем тази тайна, която от векове е била пазена. Бог е действал във времето, за да подготви идването на Христос. И днес ние се връщаме назад във времето и се наслаждаваме именно на Божия план, любов, милост, търпение. Този Бог не се е променил. Той има плани за твоя живот. Затова днес те кани да се покаеш за греха си, да преклониш глава пред родения младенец и да го признаеш за свой Господ и Бог. Предай му живота си и той ще ти даде вечен живот. Рождество Христово ни разкрива именно тази велика тайна. Рождество Христово ни разкрива Божият план. Рождество Христово ни разкрива Божията вечна любов. Амин. Велики и всемогъщи и святи Боже, много е трудно за нас да можем да те разбираме, но Ти ни се разкриваш, искаш да те познаваме. Открий се на всеки един от нас, за да можем да предвкусим, да опитаме тази любов, която ни променя. Твоята благодат, която ни прощава. Твоята милост, която изпрати Твоят Син според Твоя предвечен план, за да ни изкупи, да ни даде сигурност, да ни даде бъдеще и надежда. Да ни даде увереност, че независимо от това какво се случва около нас, ние сме сигурни в Твоята вечна, непроменима, божествена любов. Амин.